Здравейте хора, съм Дед до Pro Games и днес ще ви покажа как да си направите на Minecraft оръжие, с едно оръдие, с което след огнени стрели. Сега първо, взимате си едно произволно купче и правите 3 така. После слагате още 5. 1, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. После за предпочитане аз махам пода, защото става много иначе някакво странно. И слава така. После на третото купче, така правите. И сега слагате вътре стрели. Сега ще набавя малко. Той ще взема, не? 20 стрели. И ги слагате вътре. Аз сега не съм на survival, на креатив съм. Сега, после вземате redstone, слагате така. И тук слагате една ръчка. После взимате един фенс, така, отваряте го и лава тук. И сега гледайте. Какво става? Виждате ли? Изстрелва. Но тук същевременно намалява. И така, това е супер оръжие. Може да си направите кораб. Сега ще слагаме всичките стрели. Айде, колко стрели. Свършиха. Сега ще сложим пясък. Да видим какво ще стане. Лично. Добре. Не. О, бога. Не знам какво става, ама... Значи, яснота, не. С... Айрадор. Какво ще стане? Не, че си седи там. Але аз съм го. Не знам какво стане, ама... Да, това общо взето. Искам да направя този малък клип. Да ви покажа. Давайте ми идеи на какво да снимам за таблет за таблет на App Store, безплатни игри. По Skype ми пишете и аз ще видя дали... Аз ще ви напиша дали... Ако знам играта, дали ме кефи. Исках само да ви покажа също как може да го направите. Ето си го направих тук в къщата. След е довършено, но е по-силно някакси. Ето сега. Изстрелва по 2 стрели, а не по една. Така можете всъщност да го направите до адски много, до 5-10 стрели. Доколкото си искате, може да го направите, стига да имате ред. Стига да имате, ако е survival, достатъчно redstone. И всичко това може да задейства само с една единствена ръчка. Ви хора, това беше от мен. Аз съм Дед до Pro Games. Лайквайте, харесвайте клиповете, коментирайте, пишете ми по Skype. Там ми задавайте въпроси. Не ми задавайте въпроси в коментарите. Да. Ако нямате Skype, ми напишете в коментарите, но само ако нямате. Ако имате, моля ви... Да. Странно лагна. Село. Чак сега съм го забелязал. Ето откъде са идвали зомби вилиджърите. Знаех си. Окей, хора. Това е от мен и чао.